Brawl Stars, но не мога да убивам хора. Така, сега ако убия един човек, видеото ще свърши на момента. Това значи, че аз буквално мога само да бягам. Добре? Не е лошо. По-внимателно, бе. Айде, аз тук ще си избягам. Аз тук ще си поизбягам малко. Ще се крия. Почвах нова игра. Не питайте защо. Идвам. Нищо имам. О, не. Без да искам го убих, така че видеото свършва. Казах, че на момента видеото